Еми, казвам се Велизар, днес ще си говорим за стартъпи, по-скоро един стартъп. Този, който започнах с двамата ми кофаундъри преди, само не знам защо това прекъсва така, преди почти 4 години. Ами, съжалявам, извинявам се предварително, ако е малко досадно това, но явно ще мига. И така, всъщност, колко от вас са чували за нас? И колко от вас сме спамили с Facebook реклами? Седните, добре, има хора. За останалите ще обясня накратко какво правим всъщност и кои сме. Главната ни мисия е да помагаме на пътници, които са претърпяли някакъв проблем с полета, примерно закъснял, отменен, така нататък. По закон имат право да получат пари за това, обаче авиокомпанията обикновено не се кефят и не обичат да ги изплащат пари, и това е нашата роля всъщност. Ние поемаме тези проблемни случаи, като мисията ни е да направим всичко възможно, така че клиента да си получи парите, включително и да съдим авиокомпанията, ако трябва, като услугата ни е напълно безплатна. Всъщност не струва нищо да си подадеш иск с нас и единствено ако спечелим някакви пари, взимаме комисионна за услугите ни. Супер лесно се подава иск. Нали, цялата идея е, че клиента не се занимава с цялата тази бюрокрация, подава иск на сайта ни и ние се занимаваме с всичко останало. И както казах, сме почти вече на 4 години. Всъщност сега на 30 юли официално си празнуваме 4-ти рожден ден. И компанията започнахме 3 човека с доста различни бекграундс. Като аз се занимавам с всичко tech related, така че днеска може да си говорим и за по-технологичната част от компанията. CEO-то ни е с правен бекграунд и третия кофаундър се занимава пък с маркетинг и бизнес девелопмент. Така че мисля, че доста добре се припокриваме. Абе това. Малко ме дразни, често казвам. Това е малко като... А? Еми, бихме могли, да. Всички тук имаме въображение. Това дори не е лайв демо и пак се предсаква, смятай. Добре. И така, ми като цяло днес ще си говорим, нали, за малко ще ви дам бекграунд на компанията. Приготвил съм доста снимки, ще си говорим малко и за девелопмент, за скейлинг, growth. Ама като цяло мисля, ще е смисъл. И ако нещо ви е интересно или ако имате въпроси, просто да ме прекъсвате, да ми задавате и така нататък. И като цяло ще се радвам да ви отговоря на всичко, което ви интересува. И просто за развитието ни до сега няколко бързи факта. Горе-долу всяка година до сега средно нарастваме 2 пъти от към приходи. Вече сме 27 човека с доста дайверс опит, като имаме legal хора, маркетинг хора, operation support и всъщност тех екипа ни е 5 човека, което не е много, но е всъщност втория най-голям екип в компанията. И продължаваме, нали, да се разрастваме. Имаме до момента над 10 000 успешни иска срещу най-различни нови компании и над 1 000 000 евро в изплатени обезщетения. Така, горе-долу. 10 000 милион, значи 100. По принцип са 3 категории. Средно трябва да е към 400. Не мога ти кажа, защото не се получава математиката. Тоест над 1 000 000, но вече смисъл е 1 000 000 и нещо. По принцип са 3 категории. 250, 400 и 600. 600 е най-голямото, да. И това е на пътник. Накратко за мене, казвам се Велизар, завършил съм Computer Science всъщност лятото на 2015 и малко след това започваме компанията.
Така че може да се каже, че имам абсолютно нула опит това, което правя. Смисъл, това е буквално първия бизнес, който изграждаме. И като цяло и на тримата ни е, нали, абсолютно първи опит. И в Глазго. Вау, тук имаше и малък ефект. Добре, ще карам по слайдовете. Така и моите роли накратко са, освен да менеджвам технически екип, нали, да го разраствам. Все още се занимавам и активно с писане на код. Обичам понякога да се будя в 3 през нощта да оправям пожари. И понякога изнасям презентации. И много накратко в снимки историята как започва всичко това. Така, снимките ще ги виждате през 10 секунди, като се включва прожектора. Може да си, да си ги спомняте. Така, както казах, в същия смисъл това буквално го почнахме. Аз точно завърших университета. И първоначално бяхме 3 човека, буквално 3 различни часови зони. Просто съоснователката ни един ден ми се обади по Skype и ми каза, искаш ли да почнем това, нали, имам тази идея. Съответно се навих, малко по-късно джойни третия човек и бяхме реално разпределени в Берлин, Глазго и Монреал. Като в началото беше просто работехме когато можехме, вечери, уикенди. Всъщност снимката в ляво, която в момента не виждате, съм аз, Хоум и в Глазго, докато тук е едно от редките събирания, където хора от екипа колъркват в някакво рандом общежитие в Берлин. И така, първоначално беше общо взето като някакъв сайт проект, който си движихме активно уикенди и вечери, като може би най-ценното, което научихме през цялото това време, всъщност, че изобщо майндсета ни в началото беше да пуснем възможно най-бързо някакъв продукт пред клиентите. И за съжаление не можах да намеря скриншоти от първата версия, но повярвайте ми, не изглеждаше супер добре. Но даже смисъл нямаше някакъв конкретен бакенд за обработка на искове. Всичко се събираше в един Google Sheet, който все едно имена на клиенти и данни. И като цяло това ни научи всъщност и този ден имаме този майндсет, нали, да прилисваме супер бързо, супер минимални неща и да ги тестваме възможно най-бързо пред хора, дори когато не са напълно готови, което в много компании може би се счита за чиста лудост. Но също така, първите ни граунд тактики, така да се каже, бяха всъщност да спамим Facebook групи на българи, живеещи в чужбина, което се оказа очудващо успешен ход, поне в началото. Не знам колко от вас чували термина Guerrilla Marketing, което е точно такива техники, които са недобре изпитани или не проверени, но понякога работят особено за някакъв бърз скел и бърз грот. И при нас това сработи. Окей, най-накрая. Сега може би няма и да изключва. И така, да, в началото смисъл обяснявах, нали, за тактики, за как успяхме да лончнем. Та малко по малко започнахме да имаме някакъв тракшен, някакви искове. Започнахме да печелим някакви пари в началото, нали, крайно недостатъчно си плащаме заплата от това, но поне ги реинвестирахме в някакъв маркетинг. И това горе-долу, нали, движеше се, докато, нали, супер рандомли не влязохме в някакво пич състезание, за което бяха кандидатствали. Имаше регионален кръг в София и взехме, че го спечелихме. Финалът беше в Колумбия и всъщност това го споменавам, защото беше някакси така повратна точка в компанията, тъй като малко след като всичко това се случи, решихме, че вече имаме достатъчно тракшен и достатъчно потенциал, че да започнем да мислим малко по-сериозно на този проект. И в крайна сметка това беше нещо като катализатор да решим да се върнем в България и да отворим офис тука. Първият ни офис беше, още си го спомням, на Пиротска. Най-мал мисля, че беше 300 лева на месец и още имам травми от туалетната в него. Но това ни помогна да разраснем и да сформираме някакъв екип поне. Взехме си първите стажанти, които движиха пак маркетинг, контент, всякакви такива неща. И добре, че между другото е разъм програмата, защото не трябваше да им плащаме.
На този етап само да кажа, все още не си плащахме никакви заплати, така че беше, нали, все още доста basic. Но, нали, имахме едно лято в този офис, което беше така доста спомогна за растежа на компанията и доведе до всъщност следващата много повратна и важна точка, че стана малко рандъмли, но с нас се свързаха 500 Startups, които са един от, може би, най-известните акселератори в Силициевата долина. И харесаха ни, решиха да ни вземат за тяхната програма, което значи, че, нали, есента на 2016-та, мисля, че. Така ни взеха за 4-месечна програма в Mountain View в Калифорния. Което беше доста интензивен експириенс. Беше много яко, че бяхме буквално затворени в един малък офис, където бяха нагъчкали примерно 40 други компании. В нашата ситуация имахме достъп до супер много ментори, които ни помагаха за, нали, за growth, за tech, за paid acquisition, organic, всякакви такива неща. Смисъл беше брутално, нали, буквално много яка мрежа от ментори и също и хора, които, нали, бяха като нас в нашата ситуация. И ефектът беше всъщност, бяхме тук горе-долу, когато започнахме програмата. Изведнъж се озовахме в тази ситуация. Тук числата не се виждат, но всъщност в началото това бяха около, може би, 700-800 иска на месец. Не особено много. Изведнъж по средата на програмата стигнахме някакво число от 2000 и малко. Което беше малък момент на паника, как ще обработим цялото това нещо. Но и беше доста вълнуващо като експириенс, нали. И благодарение на тази програма наистина стигнахме до някакво следващо ниво. Съответно свърши програмата, беше време да се върнем в София. Този път за щастие в една идея по-хубав офис. Доста по-хубав даже. И, нали, растежа продължи, екипа се разрасна малко по малко, трябваше да сменим още един офис. Имахме два много яки тим ретрита, всъщност забавното е, че това е от миналата зима и тук ни броих, мисля, че 18 или 19 човека, в момента сме 27. И да, всъщност какво правим в днешно време? С всичко, което сме научили досега, продължаваме, нали, да разрастваме екипа, защото ни трябват още по, нали, специализирани хора, не само девелопери, но и хора с правен бекграунд и така нататък. Фокуса ни е изцяло върху това да автоматизираме възможно най-много от процесите в компанията, така че да не се изисква някакъв, нали, някакви човешки усилия. Сключваме в момента и сме сключили няколко доста важни партньорства и с няколко европейски държави, които ни помагат наистина да обработваме по-бързо тези искове и съответно да задвижваме процеса с съдилищата по-бързо. И не на последно място, всъщност последните месеци бяха доста такъв малко life-changing experience, защото започнахме да мислим и за малко по-амбициозна визия. Тъй като в момента бизнес модел ни се основава изцяло на една регулация, която съществува в Европейския съюз, т.е. има конкретни закони за тези обещания, но всъщност като цяло вярваме, че, нали, самолетното air travel, самолетните полетите като цяло са в момента в днешно време доста счупен експириенс. Има супер много закъснения, отменени полети, абсолютно всякакви видове проблеми, авиокомпаниите слабо ги интересува, имат обикновено ужасен customer support. И реално бихме могли да помогнем с данните, които имаме и с опита, който имаме в много повече ситуации. Това е накратко историята ни. Исках да минем набързо какъв ни е всъщност подхода да растем и да скалираме компанията, след което, разбира се, може да си говорим повече на абсолютно каквито теми са ви интересни. Добре, всъщност, може би два доста важни аспекта на културата на компанията ни, що се отнася до растеж.
И едното е експериментация и експериментален майндсет. Тоест всички екипи в компанията са свикнали, че още от самото начало, когато почнахме и реално не знаехме какво правим, до този момент имаме този майндсет, че всичко трябва да се тества, трябва да се правят опити и съответно да се събират данните и това да ни помага да скалираме компанията, което включително и се случи в техническия ни екип. И след малко ще обясня малко, нали, по-подробно как точно. И другото е автоматизация, в смисъл двете вървят горе-долу ръка за ръка. Не можеш да експериментираш бързо и да се движиш бързо без по някакъв начин да се опитваш постоянно да автоматизираш процесите, които имаш. Какво? После. Добре. Не, може и сега. Дали автоматизацията върви с забегатяването, това май речи? Това между другото наистина май речи речи, но еми по принцип върви с по-бърз растеж, съответно по-голям скейл и така. Може да се каже. Иначе как изглежда всъщност девелопмент процеса и чисто технически нещата? Това, което вярваме, нали, част от, нали, културата, която ви казвам, това да експериментираме, да се движим бързо и да автоматизираме всичко, е, че практикуваме наистина continuous deployment в чистия смисъл на думата, т.е. Нямаме различни environment-и като UAT, QA, staging, така нататък. Когато някой девелопер иска нещо да отиде в продъкшн, то отива в продъкшн абсолютно автоматично, без някой да валидира предварително, като, нали, това звучи може би не много сейф. Затова начинът, по който се опитваме да намалим риска, е като абсолютно всичко се тества. Тоест, не можеш да релиснеш нещо без да си го тествал и да си написал тестове за него. Тоест, разчитаме доста силно на тест automation. Разбира се и на code reviews. Много важно е, нали, някой друг да ти е погледнал кода преди изобщо да можеш да го деплойнеш в production. И работим с, нали, понеже нямаме различни environments, общо взето master е мястото, където кодът ти отива директно в production. Съответно работим с feature бранчове, където работиш по някакъв фичър, отваряш бранч, готов си, минава code review, отива в master и това директно го праща в production, нали, при крайните потребители. И нещо интересно, за което може да си говорим повече между другото, след това са feature flags. Това е друг начин, по който си намаляваме риска нещо, което влезе в продъкшен изведнъж да гръмне цялата система или юзерите да почне да се оплакват. Колко от вас са чували за feature flags? А ползвате ли ги? Чат пат. За доста от експериментите, които правим и доста от тестовете, които включват крайни потребители, примерно, за да решим дали някакъв нов фичър ще донесе съответно повече юзер или не, ползваме feature flags, които са начин да, бих го нарекал glorified if statement, просто начин да скриеш код, който не е готов от самите юзери. Тоест, това ти позволява да деплойнеш някакъв фичър, който не е напълно завършен, без крайните юзери да го виждат изобщо. И освен това, освен че можеш да деплойнеш нещо недовършено, когато довършиш нещо, можеш лека по лека, стъпка по стъпка да го релиснеш пред само някакъв процент от крайните юзери, за да тестваш първо с някакъв малък сампъл, дали всичко е окей, дали всичко върви, след което да продължиш да увеличаваш, нали, трафика, докато не стигнеш 100%. Само въпрос, за да разбереш дали е окей, mm-hmm, то е малък сампъл. Нали все пак трябва да има някакъв минимум валидност? Ами почваме с 20% обикновено. Зависи малък сампъл, това абсолютно си зависи от тебе. При нас 20% ще са... Малък сампъл да ви казва и това, колко хора трябва да съм видял и да се казва яко. Не, това е другото. Значи малкият сампъл е също, просто да се увериш, че работи окей. На този етап, че няма някакви бъгове, че няма някакви проблеми, след което обикновено го релисваме 50 на 50 и почваме да събираме метрики. И това е, нали, последната стъпка. Всъщност събираме доста real-time метрики за как се ползва приложението ни. Ползваме Mixpanel конкретно, т.е. всичко, което се прави в web приложението ни, се събира под някаква форма като метрики.
се репортва на MixPanel, събираме и някакви чисто такива operational неща, като например, ако има някакъв сервер ерър или ако някой request failне, това също го събираме и по този начин, нали, можем да имаме примерно real-time alert и ако нещо с някой фичър не работи както се очаква, примерно ще почнем да получаваме нотификации за някакъв random server error, да кажем. И по този начин. Иначе, да, просто имаме репортинг, такъв софтуер, нали, MixPanel, който събира данните и след това може да измерваме реално дали нещо работи или не. Това е последния слайд с техстака. Нещата, които ползваме, най-вече Python и JavaScript, в смисъл това са ни главните езици. Деплойваме с Docker и Kubernetes. Повечето ни неща са на Microsoft Azure. И да, това е съвсем накратко за, нали, нашия експириенс до сега и development процеса ни, така да се каже. И ако искате, може да си говорим за някакви по-конкретни неща сега, ако имате въпроси. Ако някой кандидатства, че му е закъснял полета, mm-hmm. вие фащате ли след това целия самолет, всички 150 и това малко? В самолета? За съжаление, не. Но ни се случва често да имаме, примерно, поне по... Тоест не често, но имаме полети, с които имаме, да кажем, 10-20 иска, е така от един полет. Но няма, нали, някакъв надежден начин, който да хванеш наистина целия полет. Тъй като това ще изисква някаква кооперация от авиакомпанията, които няма да искат да... И работа с лични данни, да. Тъй като процес всъщност включва и все пак подписване на пълномощно. Така че реално не може да пуснем иска към авиакомпанията или към съда без човека да се подписа, че ни упълномощава да вършим това. Но ако мога и на мен, то стане. Е, ако можем, да, но за сега няма надежден начин да се случи това. Или начин, който е законен. Ако отразих се, не съм лъж да може да бъде. Да, значи според регламента трябва да е над 3 часа. Или трябва да е отменен и авиокомпанията да не ни е информирала на време. Примерно да ни е информирала по-малко от 2 седмици преди полета. И трябва да е по вида на авиокомпанията. Примерно ако сега имаме много случаи, в които да кажем времето е било лошо. И съответно софтуера ни автоматично проверя за някакви условия за време и така нататък. Да се уверим, че реално този иск може да бъде подаден и може да се вземат пари от него. Така че вината трябва да е на авиакомпания. Какво? Как вървяваш, какво е било времето? Как смяташ, че това време повлияло на забавяне? Има няколко фактора. Значи работим с едни специални репорти, които са публична информация и се изготвят от всяко едно летище. Оттам мисля, че Air Traffic Control или който се занимава с това. Които са на половин час и включват супер специфични условия, като състояние на писта, облаци над летището, различни видове облаци. Като някои неща може да изглеждат като лошо време, но всъщност не са основателна причина. Защото, примерно, не знам, мен ми се случва да излитам от летище София в някакво ужасно време. Така че, но има някои условия, които наистина гарантирано, примерно, ако е много малка видимостта, тогава не може да... Другия начин е да крос-референсваме, това също се случва. Да видим в дадения час, ако имаме подозрения за лошо време, какъв процент от полетите са излетели, примерно. Дали тази авиакомпания изобщо не е летяла, докато всички останали авиакомпании си оперирали нормално полетите. По принцип няма 100% начин да кажеш, този иск е, нали, гарантирано, ще работим горе-долу с някакви все пак вероятности. И да си навакса. Ами гледа се единствено на крайната дестинация с какво закъснение си пристигнал. Ако е трябвало в 3 часа да пристигнеш, си пристигнал в 6 часа, това са 3 или повече часа. Защото понякога, нали, полета леко закъснява, обаче си наваксва във въздуха, защото авиакомпаниите... един друг трик, който правят е, че увеличават нарочно разписанието, в смисъл продължителността на полета, за да могат в случай на закъснение да наваксат.
което е гадно точно в случай, където са около 3 часа, защото може да си излетял с над 3 часа закъснение, да си навакса 20 минути във въздуха и да стигнеш с 2 часа и 58 минути и съответно нищо не може да направиш в случая. Вие имате някаква статистика, примерно следно годишно, колко тия полети закъсняват с толкова да дойдат бизнес при вас? Сега, ако ти кажа, от смисъл събирали сме, да, но беше много малък процент, да кажем под 1% от всички полети. Обаче, като направиш сметката с колко полети има в Европа и съответно колко пътници, всъщност се получава, че има милиони пътници, които всяка година могат да получат обезщетение. Просто защото трафика над Европа е умопомрачителен. Нещо от сорта на... Ще излъжа тук. Да, не мога да си спомня колко хиляди полети. Она графика, където показва 500 стартъп със сега. Какво точно е довело до този грот? Защото аз гледам, че при това графика показва нещо, където е горе-долу стартнат, нали? Да. И нещо, едно конкретно нещо ли е? Ами... Някакво неща, чисто ти го описи. Пари плюс опит. Всъщност акселератора дойде с все пак някаква инвестиция в компанията. Мисля, тоест... дали за маркетинг? Какво? Мисля, дали за маркетинг? Ами за реклама също да, но имахме и доста менторшип, който нали, ни помогна точно за как да си направим рекламата, така че просто да не изгорим едни десетки хиляди долари в реклама без никакъв ефект. Така че реално менторство плюс пари доведоха наистина до... И доста голям ръст. Канал ви е от реклами, така ли? Защото добре, да. Добре управление реклами. Това ли е при вас, което работи? Чисто ли описвате? Предимно, да. Предимно paid acquisition, който нали, е оптимизиран и работи добре, плюс увеличава се органик. В момента инвестираме и доста усилия да си увеличим пропорцията на органик трафик, защото paid acquisition не е супер scalable, нали, не може infinitely да наливаш пари и да продължава да расте. Пробвали сме веднъж и всъщност не доведе до много добри ефекти. Като цяло не е супер добър канал, поне от нашия опит. Колкото и да. Да. Защото аз примерно се сещам последния ми такъв полет. Бях мега фрустриран там за 4 часа от Амстердам до някъде вече. Ами мина. Нали, един час не бях вече фрустриран. Примерно в този един час бях видял за вас, сигурно ще чакам по-пълна неща по истина. Възможно, ама ние все пак използваме някакъв, не знам, таргетирането е по някакъв начин location-based. Така че... Един въпрос, ако ще тогава, като закъснеят много полетите и закъснееш и примерно mm-hmm. си спуснеш друг полет, така те компенсират, като ти слагат къде там хотел ти плащат храна ти дават. Да. А тези пари къде взимате са on top на тия, така? Те са в повече случаи on top, да. Mm-hmm. В смисъл авиакомпанията така или иначе има задължение за някаква грижа към пътниците. В смисъл дори някакъв ваучер за храна или нещо такова, ако примерно е супер голямо закъснението. Така че това е все едно on top за причинението на удобство. Това много зависи от, бих казал, че средно е 3 години, но много зависи от, да, много зависи от правната рамка на държавата, в някои примерно до 5 години. В Белгия, мисля, че беше, Белгия или Италия беше до 1 година, така че много варира. Това е също нещо, което взимаме предвид, като си подадеш, се опитваме да намерим правилната юрисдикция, защото тя може да зависи от няколко фактора. Примерно, откъде си тръгнал, или откъде е авиокомпанията, или откъде си ти самия. Така че... Ами, точно се опитваме първо да определим къде би могло да се заведе дело. Точно зависи, нали, от тези няколко фактора. Така че, в повечето случаи имаш няколко различни опции къде можеш да заведеш делото и се опитваме да го оптимизираме така, че да, нали, където може най-много дела да се заведат, съответно в тази държава да ги заведем. Какъв процент от тези, които не са успели? Жалби. Защото видяхме едно число, които са успели, но тези, които не са,
Ами в интерес на истината затваряме може би над половината случаи, които получим обикновено се затварят като неуспешни или заради лошо време, или заради недостатъчно закъснение. Тоест, да, имаме един процес, който след това преди да получим иска изобщо, т.е. преди да подадем иска към първо авиакомпанията, после към съда, първо проверяваме всичките условия, които... Ами в повече случаи да, не се покрива едно от условията, примерно. Ами е... това ви ги урязваме, защото така да ще няма смисъл да бъде дел, което така или иначе ще се прекрати там за време. Да. А добре, тези, които са подадени, ага, колко са фейлни, бе? Понякога няма начин да фейлне, ако... А, в смисъл да кажем, сме подали дел и делото фейлва? Да, било е над 3 часа за къснение, джо е проведена на компанията, има ли дело, което компанията е спечелила? Ми за сега са, ще излъжа, но може би единици, в смисъл не съм много със сигурност делата, които са фейлнали. Говаряш на тия критерии? Да, да. А вие колко време преди да влезете в тия факт на рестарта, го правите това? Ами, значи почнахме, една година беше общо взето точно като сайд джоб. Тоест партайм, сте работили нещо друго? Да. Стигнахме до лятото, там наехме стажанти, почва да се разраства и съм тоест година и малко преди да влезем. А по имате фирма да го правите, чисто бизнес, то е нещо прозаично като бизнес, нали? Ти mm-hmm. има, как да казвам, някакво прави нещо, което не трябва да прави. Да. И някакво човек се трябва да ти помага с този човек, но някакво mm-hmm. има. Кара вас да го правите. Тесното за любита, аз това момиче е извън. Ами, моята лична мотивация беше много ми беше интересно, че първо не ме кефеше чава и компанията правят. Аз много се дразни от някакви такива точно корпоративни практики, където компанията като цяло се опитва да се измъкне. Кефи ме по-глобалната визия, че реално ние бихме могли да използваме тези данни за едва ли не prediction и да помагаме наистина това да се реши като проблем. И нали, на последно място по принцип обичам да пътувам и ми е интересно точно travel сектора и travel като индустрия. И според мен има наистина много потенциал в това, не само тази конкретна правна рамка, ами наистина в днешно време авиакомпаниите имат много проблеми. И като цяло пътуването с самолет не е от най-безпроблемните изживявания. Тоест, мисля, че има нужда от някакъв играч, който да се опитва с точно с дейта и с някакви правни рамки да оправя това нещо. Говорили сме го, да, примерно. Има подобни обещания, да кажем, за влакове, примерно. За автобуси също мисля, че има. Там са доста по-малки, съответно, защото обикновено става дума за по-малко разстояние, нали? И не е толкова голяма цена. Но като цяло, обсъждали сме тези идеи, но предпочитаме да се фокусираме върху точно Air Travel. Но по-скоро, нали, различни проблеми в Air Travel. Тоест, той има супер много различни неща, които могат да се объркат в целия процес. Примерно и да ти загубят багажа. За сега не работим с загубен багаж, но може да се автоматизира и това нещо. В смисъл, има регламенти, тоест подлежи на някакъв вид автоматизация и все едно. Как да го кажа? В смисъл, че може да се улесни процеса за клиента. То между другото забавна история, като заминахме за Калифорния, си бях взел два куфара багаж за 4 месеца и ми загубиха големия куфар. И така и не ми го възстановиха. И съответно, изобщо го загубиха и не се върна. И бях там и бях всичките дрехи съответно за 4 месеца, което беше. След това трябваше лично да си общувам с авиакомпанията за някакво обещение и процесът беше отвратителен. В смисъл, отговаряха веднъж на месец-месец и нещо и се опитваха постоянно ли да ме забият, затапят с някаква супер ниска оферта, тип ваучер от $150. И така беше... В крайна сметка? Какво беше обещание? В крайна сметка си стисахме ръцете на 500 и нещо. Тоест, може да проговариш? Еми, може да продължаваш да се разправяш, ама целият процес... Аз си взех парите, започнах процеса в началото, и си взех парите вече като се връщахме към София. Съответно ми пратиха ваучер, чек в щатите, който се опитах след това в UK да го осребря. Съответно имаше
някакви много злобни такси. Така че беше кофти. И общо ето това ни мотивира наистина. В смисъл, според мен индустрията наистина е счупена и може да се подобри. Ако не те качат на самолет, защото е пълен... Овърбукинг, да, това покрива се. Има, да. Ами, да, те винаги продават повече билети. Статистически се отказват ровен курс човек. Няма да първи път се прави съм. И продавам повече. Не са продали билетите по метър. Какво? Не си продали билетите. Ма ти го канцелираш, примерно. Две следващи там по-рано, за две следващи съм на билети за една стола. И те там казват, кой ще се откажат от за 600 долара. Да, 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 ще продават. Това ще се бутат на ръди, ще се кажат. Спомена, че когато някой нали иска да ползва, смисъл, човек иска да ползва услугите, трябва да направи пълноможно. Има ли някакви такива, как да кажа, регулации, пречи, които ви пречат да си направите делата или ги осложняват повече? Ако аз искам да си стегна такова закъснение, какви са стъпките по тази? Да, по принцип, първото пълномощно, което се подписва е абсолютно електронно, т.е. го подписваш с такъв подпис на буквално на екрана с мишката, което според там европейското законодателство се води за един вид подпис. Но авиакомпаниите, разбира се, опитват всякакви възможни схеми да ни затруднят. Ако се стига до съд, вече трябва по-сериозно пълномощно, което се подписва на ръка. Но като цяло сме се опитали да направим първоначалния процес възможно най-лесен за крайния потребител. Вече авиакомпанията почне да прави проблеми и съответно се свързваме за повече информация, но като цяло имаме автоматични имейли, които просто апдейтват клиента периодично за какво се случва. Съответно му пишем, ако имаме нужда от информация, през останалото време няма някаква... клиента не трябва да се занимава с някакви неща. Не ни трябва статистика, смисъл. Ама най-проблемни имаш преди най-които не искат да плащат или най-закъсняващи. Ами не са нискотарифните. Наскоро, смисъл тази година за първи път пуснахме един репорт на сайта ни, който са точно рейтинги на авиокомпании. Примерно имаме 150 плюс авиокомпании, които сме ги рейтнали по как изплащат обещения и също как се справят като онтайм. И лоу-кост обикновено са ни от най-точните. Но от друга страна съм много зле от плащане обещения. Така че има предимства и недостатъци, но да кажем Ryanair примерно са доста на време в повече случаи. Особено ако ги сравниш примерно с Bulgaria Air или там мисля, че някои от испанските авиокомпании са много зле. Или да кажем American Airlines, мисля, че също се представят супер зле от към on-time performance. А технологичната питам за feature flag. Да. Е интересно, например, как го имплементираш, да пускаш само 20% от хората. Има нещо по-хубаво, не знам. Ами... някаква имплементация, нещо тук, който може да пускаш трафика на 20% от хората. Ползвам един open source tool, който се казва Unleash. И идеята му е, че имаш все едно един сървър, който си хостваш сам, който ти е с базата данни с всичките флагове, които вървят в момента. И в твоето приложение си имаш библиотека, която прави реквести към този сървър, за да разбере информация за кои фичър флагове в момента трябва да вървят или не. И т.е. всеки потребител, като ти влезе на приложението, първото нещо, което прави е да направи един реквест към сървъра, за да види кои фичър флагове трябва да се покажат. Да, ама това правото кажеш, да или не, ще го види или няма да го видя. Как кажеш, че само 20% от хората ще го видят. И сървъра вече има UI, където контролираш включен ли е този фичър флаг, какъв процент. Има един слайдър, който примерно може да контролираш, дали е 50% или 80%. И това значи, че вече клиентът като направи реквест получава да или не, а сървърът решава съответно кои са датата и кои са нетата. По този начин. И готиното е, че е реал тайм, смисъл мога ги пускаш и спираш и контролираш в реално време. И това се отразява на крайния юзер.
Да, като цяло е готино, защото наистина можеш да пускаш неща, в които не си мега уверен и да си ги тестваш примерно вътрешно в екипа първо. Като услуги? Ами, точно повече регламенти искаме да покрием. В смисъл, в Щатите има такъв регламент, в Канада отскоро ще има такъв регламент, т.е. може наистина глобално да се покриват повече случаи. Това с багажа, да кажем. Отделно искаме и малко повече аналитикс насоченост, т.е. с всичките полети, които минават през нас, да видим дали не може по някакъв начин. Дори да предлагаме някакъв вид предикшен за как даден полет би протекал, дали ще има някакви инциденти и така нататък. Тоест с данните, които имаме за примерно времето в даден ден, какви полети са закъсняли, как се представя авиокомпанията като цяло, да можем по някакъв начин да предвидим примерно един полет, дали ще закъснее. Съответно, доста играчи в индустрията биха били заинтересовани от такава информация. Има много яко видео между това, което казах, че го гледах. В MIT е един от първите темпоите, където говоря за Data Science, чета на Spotify. Примерно вашата графика, както е, те два пъти през целия период са били флет. Да. И някакъв път се тръгли надолу и как се измъкнали точно това с дейтата и той обяснява нали, как спира растежа и спира поради някакви причини там, че вече те са били главно веб, не толкова на телефон, не и после, обаче да. Се надява, че примерно юзерите като следва дейтата, най-актив юзерите си имат музиката в Spotify, обаче я шъфълват. Това с рандъм шъфъл. Не аз слушат както има плейлиста, само шъфълват. И тогава им хрумва да създадат такива рандъм шъфъл функционалности, нали? И това ги изтрелва така. После пак флет, нали, структура. Да. После пак виждат дейтата нещо и правят това вече с машин лърнинг, където директно ме бъдам на 100 песни, пак ги изтрелва така. И е мега интересно, нали? Ами всъщност да, това е определена траектория. То ние имаме всъщност growth екип, който включва и девелопъри, включва и маркетинг хора и се опитваме да правим точно такива неща. В смисъл, почваме от дейтата, е това, което сме събрали до момента, виждаме някакви проблемни неща и се опитваме, нали, да точно с помощта и на фичър флагове да пускаме експерименти възможно най-бързо. Дори да нещо да не е мега довършено или да изглежда супер професионално, го пускаме и просто виждаме, нали, ще има ли някакъв ефект, ще се подобри ли нещо. И е точно такъв ongoing процес, който пускаш малки неща, но просто много често и виждаш кои неща ще доведат до някакъв, съответно, е постоянна оптимизация. И ми супер, аз съм много хубав, така че... И аз много благодаря.